Не е честно просто. Защо? Христо Димитров ще ми изяде хляба на мене. За какво те покани тук? Аз сега в твоята сянка просто залязвам. Не. Абсурд. Защо? Защото аз такива неща чета за твоите продукти. Буквално нов човек ще стане. Сега в света винаги има неща, които се надграждат. Някой нещо измисля и някой друг нещо измисля, което твоето звучи много хубаво звучи. Аз тук на дребно, ръчичка, кръчанци, боли, кихне, пръцне някой. А твоето просто нова клетка много... Но въпреки всичко съм ти подготвил един гаден номер. Защото аз съм един годен и отмъстителен скорпион. Така. Сега, айде кажи ми какво е това. Като знаеш толкова много. Това е един плод. Добре, бе. Краставица се казва, но не помня точно такава краставица. Кивано. Да. И това кивано е братовчет на... Чакай си намеря ножа, къде? Виж ли? Ето го нож. Значи този плод или... Добре, не може и зеленчук да е в крайна сметка. Е от рода на краставицата. Роднина на краставицата от семейство тиквови. Познах, значи. Така. И кое е интересното за него? Значи, то е една малка Менделеева таблица. Да. Сега... Стоян пак ми прави номер, да. Това е, защото го взех на заем от Стоян. От кафе. Мисля, че е така. Ето, виждаш, че то си има челъм. Ето, пак ме засенчи и мене. Не съм хирург, но... Прекрасно. Ето, драгия зрител, да види този плод, който е изключително диетичен, нискокалоричен и става за диета, за сища. Но освен това казах, че е Менделеева таблица, защото в него се съдържа калий, калций, магнезий, витамин А, Б, С. А семките, какво съдържаха семките? Нещо, което много помага за имунната система. Да. Да. Освен това, от супермаркета, в който го купих, имаше, анотация написана, че ставало и за маска за лице. Честно ти кажа, не виждам как ще го сложа на лицето това. Ако го направиш на папка, може би да го затвориш. Можеш и в ефир да го направя, но много грим. Ще се размаже гриме, ще компрометираме тук. Какъв ти беше въпроса? За новата клетка. Ще стане ли нов човек, като си подновя клетките с нови? Всъщност, защото нещо спомена, което е много важно и защото още преди да започнем тук предаването, говорихме за калории, за отслабване. Чудесно. Всички, каквото и да правят, гледат да отслабват. Но отслабването... Това е число. Отслабването в естество здраве ли се определя или в естество да изглеждаме добре, въпреки да сме нещастни и да сме вечно гладни и да искаме да изядеме половината свят? Значи, вече като ми гледаш така годините, минаха времената, когато бях по диетата на Дюкан, Аткинс първо тръгна, Дюкан, кето диетите, така нататък. В момента съм на една диета, която мисля, че няма да е реклама да кажа зоната, която то не е диета, то е здравословно хранене. Защото при него са балансирани количеството на мазнини, белтъчини и въглехидрати и по този начин, при това съчетание, се регулира нивото на хормоните. И вече регулирайки, аз се храня здравословно, аз не съм на диета. Просто, айде да уточним. Искаш ли да ти кажа, че в света буквално, може би, 1% да знае какво означава да се храни здравословно. Всичко останало е конюнктура и конюнктура, да, на различни диети, на различни хранителни режими и на бизнес, свързан с храната. Бизнесът, най-вече бизнесът. Бизнесът е много важен. Поглеждайки реално на света такъв какъвто е, аз не виждам резултати. Както са казали древните, по делата ще ги познаете. Ние по време на програмата и това, което правиме с програмата, не ходиме да рекламираме, не правиме, не дискутираме с експерти от диети и от хранителни режими, от здравословно хранене. Ние правиме това, което правиме и ефектите се виждат на хората. Добре, какво ще ми направиш? Както на Елена и на редица други, които са. Искам да отслабна. Какво ми предлагаш? Виж сега, отслабването не е целта на програмата. Но не е умствено, моля ти се. Да. Не искам да бъркаме това, че аз съм гост при вас, че това е програма, която за отслабване. Тя
е програма за здраве, която дава здраве. Да, в резултат на в резултат на това ние го наричаме това... Страничен ефект от слабост, да. Страничен ефект. Страничен ефект и хората буквално... О, дай Боже, всеки има такъв страничен ефект. Да, и знаеш ли какво е много интересно, което и в моя случай се получи, че качвам се на кантара и съм, например, 80 кг, а преди съм бил 70 кг. Обаче, дрехите от тогава, когато съм бил на 70 кг, ми стават. Не защото са еластични, а защото става една рекомпенсация на тялото. Буквално на плътта. Ние получаваме по-голяма плътност на костите и мускулите. И всичко останало като мазнина, вода, отива стари клетки, които не трябва да са... Ще стана ли нов човек, като си поднови клетките? Ние затова го казваме. Тази програма се казва нова клетка и нов... За това питам. Да, правят го. Ставаш нов човек. Да, и го правиме. И практиката е такава, че хората се подмладяват с години. Май трябва нещо благотворителна акция да направите в Народното събрание. Защо? Малко... Точно в Народното. Да ги подновят малко, нови хора да станат. Въпрос на избор. Никой на сила не можем да подновиме, без да имат желание да го направят сами. Добре. То сега малко... Знам аз какво да ти подаря. Сега идват едни празници, едни Свети Валентини, Свети Трифоновци, Трифон Зарезан. Става ти дам аз едно чайче за празници, а? Какво ще кажеш? За празници. Да стига тая капки. Чайче едно ще пиеш. Ще пия, защо не? Нали? Аз нямам нужда, да. Нямаш? Да. Подари го на някой тук. Разбира се. За празници. Благодаря. Защото ти не пиеш ли? Не покапваш ли? Хапвам как? Ти пиеш твоите капки и после всичко на чисто. Моля ти се, аз ще кажа. Къде да ми изпратиш малко от твоите капки? Моля ти се. Всъщност, не е точно толкова това, но е в голяма степен приблизено в това, което си мислиш, че е. Нали знаеш българския принцип? Око да види, ръка да пипне. Абсолютно. Ние само на този принцип работим. Аз го обожавам.